Безплатният скрининг се провежда регулярно в Дунавци. Идеята е хората да изследват нивата на кръвната си захар и при нужда да бъдат насочени към специалист. Инициативата за безплатните прегледи е на кмета Димчо Скорчев. Това се случва редовно и не за първи път. Аз с госпожа Станкова, Лидия Станкова, имам така, мога да твърда, отлични отношения. Нейният подход и нейният начин на работа изключително много ми допада. Тя винаги ще приеме, ще обясни, ще помогне с каквото може. С такива хора се работи лесно. И аз я помолих съвсем така приятелски да направиме това изследване за жителите на Дунавци, което със сигурност, както вие видяхте, има находки. Такива, които самите хора не подозират. И това е много важно да се хванат в начален стадий, за да може съответно и медицината да реагира. В противен случай и медицината е безсилна, когато вече е късно за всичко. Така че редовно го правиме това нещо. Освен кръвната захар, специалисти от Асоциация Диабет измерваха и кръвното налягане на желаещите. В случай на високи стойности, хората получиха съвет за консултация със специалисти. По покана на кмета на град Дунавци Димо Скорчев се събираме пак на поредния скрининг. Често посещаваме заинтересован кмета за здравето на хората. От Българска асоциация Диабет специално, координатор съм там, и имаме ангажимента доброволно из целия регион да правиме тези скрининги. Стараеме се поне месечно веднъж във Видин и околните села, като имаме и клонове, Белоградчик, Димово, Кула, където също правим тези посещения, защото всички знаят, че диабета е скрития убиец. Той се проявява чак с усложненията си. А точно тези прегледи и тези скрининги, които ние правим, помагат за по-ранното откриване на диабета. Десетки жители на Дунавци се възползваха от безплатните медицински прегледи. Тук има строго определени правила с специално с кръвната захар. Когато стойностите са по-високи, ги насочваме към личния лекар и след това евентуално към ендокринолог. При кръвното е същото. При тях също ги насочваме към личния лекар и кардиолог. Като стойностите на кръвната захар не трябва да са по-високи от 6,5. На кръвното също зависи от възрастта и от много заболявания, нали, които има, но нормалното е 120 на 80. При по-възрастните хора може да е малко по-висок. Три пъти в годината хората в Дунавци имат достъп до специалисти, които да измерват нивата на кръвната им захар. Във времето назад кметството е инициатор и на посещения от медици от град Плевен. Имам добри контакти с болницата в Плевен, Сърце и мозък. Те идват почти всеки месец, дори по два пъти в месеца идват. Много от жителите на Дунавци са посещавали тая болница в Плевен, повече от 20 човека, дори да не кажа и 30. Изключително са доволни от начина, по който ги лечението, което се провежда там, изключително са доволни хората от обстановката, в която им предоставят. Така че пак го казвам, аз редовно се грижим за жителите. Голяма част от тях са не в състояние да отидат до болницата или да, аз не си представям по голямата част от дунавчани да пътуват до Плевен, да отидат в болница с лични средства, като в плевенската болница идват с тяхна кола служебна, карат ги там, след извършеното лечение, 5 дни или колкото продължи лечението, ги връщат отново по домовете. И пак заявявам, това е в интерес на жителите на Дунавци, на моите съграждани. Няма как да не се грижиме. Място, което ми е отредено, ме задължава да изпълнявам тези функции. По идея на Димчо Скорчев, прегледите ще продължат и в бъдеще. Белодробни специалисти ще са следващите медици, от чието услуги ще се възползват жителите на Дунавци.
С доктор Найденова съм провел разговор. Имат една нова апаратура за изследване на белия дроб. Аз лично се изследвах при нея. Също стана инцидентно, нали? Бях там, тя ме покани да видя и наред с тая работа, след моето изследване, аз я помолих, нали, да дойдат в Дунавци. Тя с доктор Николов дадаха дума, че ще дойдат в Дунавци. Това също е важно не само за пушачи, не само за хора с наречено на стар език задух, нали, които не им достига достатъчно въздух. Това е редно отново за всички превантивно да бъдат прегледани, да видят състоянието, здравословното състояние. И пак казвам, много е важно да се хване всичко в ранния стадий, каквото и да е то, за да може след това медицината да не е безсилна, когато се наложи за лечение. Прегледите се провеждат в социално-здравните кабинети, които бяха изградени по проект на Община Видин.